Движение назад с полной спиной. Движение напред, завивайки наляво. Движение назад, завивайки на десно. Движение напред. Завъртане на 180 градуса и нещо. Завъртане пак. Движение напред за една секунда. Движение назад. Движение завивайки остро на десно. Движение завивайки остро наляво и назад. И на Константин Денски. И това и се повтаря от начало.